Мъкни бе. Абе, Георги, брат, казвам ви, Георги Райнов. Георги Райнов сега ще ви обясня за този човек. Чай тук да пуснем да се въртим. Слушай, Георги Райнов е от тия хора, дето отива в Гърция. Ма и те има някак. Те взима и така. Той се появява от никъде. Той се появява от нищо. Георги Райнов е и така. Снайперист. Появява се и само казва: ей, гръцки, сука, пидерас, блядь. Давай! Бау! Стреля ги, брат. Казвам ти, Райновката не е добре. Идва му някакъв, сещам се, бяхме в Стара Загора, защото момчето от Стара Загора, и му идва някакъв маняк. И му вика: Георги, ей сега маняк ще изсипя. И Георги му вика: ей, мърша, луп! Иди на перкът отдолу направо му стана лошо на маняка, почта и ти да играе някакви танци с тиртак или игра, какво игра, човека го прати от Стара Загора в Гърция. Аз си казвам, Георги Райнов не е добре. Не е добре, Георги Райнов, казвам ви. Казвам ви, човека просто не е в час. Човека има проблеми. Просто има проблем с менталното здраве. Трябва да отиде на лекар, защото твърде много хора приби.